продължава и съм изключително щастлива извън поводите за наградите, които сме се събрали да отбележим, че бях част от живота на Митко Цонев. Бяха ми колеги, но бяха ми приятели. Прекрасен. Така, това беше, знаете, маничка част от неговото телевизионно наследство и предполагам, че всички сме развълнувани. А вероятно и някои от нас си много натъжени, защото Митко липсва на всички нас и най-вече на телевизионния ефир. Но добре дошли на първата церемония по връчването на наградите на фондация на името на Димитър Цонев. Ние, приятелите и колегите му, неговото семейство, основахме тази фондация с идеята да подкрепим качествената и смислената журналистика. Деси Цонева, Димитър Цонев младши, професор Любомир Стойков, Росен Томов, Венелина Гочева, Уляна Крънова, Вяра Ангова, Христо Мутавчиев и аз сме основатели. Изобщо не сме се колебали, да знаете. Работим доброволно и с любов. Искаме да подкрепим не само действащите и утвърдените журналисти, но и младите, студентите. Заради това и най-много награди ще има за тях студентите. Разбира се, че след маничко ще обявим победителите от конкурса, но преди това да ни каже няколко думи искам да поканя доктор Теодора Петрова, декан на факултета по журналистика и масова комуникация при Софийския университет Свети Климент Охридски. Здравейте на всички и преди всичко на една колегия, пред която ще ми е трудно да говоря за качество на журналистика и стандарти в журналистиката, защото вие правите. Самия факт, че фондацията ни събрани и ние всички сме тук, показва колко много уважаваме Митко, нека така го наричам, той беше част от нас, а ние тук, видяхме преди години, ние много голяма част от нас сме виждали по коридорите на телевизията. Какво е качество на журналистика, може много и малко да се говори. Има стандарти, за мен, ако тези стандарти в журналистиката се спазват, много вероятно е да имаме качество на журналистика. Поради тази позиция, която заемам, аз съм изключително щастлива, че фондацията реши да дава награди на млади хора. Много се надявам тези стандарти, които и Димитър Цонев остави в телевизията, да бъдат стандарти за много поколения напред. Има много хора в телевизията, т.е. не са много, но в историята на телевизията има хора, които за които не може да се говори в минало време. Това е Младена Хачо, просто не бива да изреждам имена, но тези хора са институция и оставиха стандарти и моят апел наистина е младите колеги, които идват след това, да ги спазват. Аз ще ви кажа, че бях на работа и ми се струва, че изключителен така стандарт за водеше. Винаги се случва се, работим в студио, гръмна един прожектор, Митко водеше, не знам дали помните това. Той не трепна, леко се усмихна, така видя се, че нещо става, но за мен е изключително професионална реакция. Надявам се и с помощта на тези награди и с помощта на фондацията, ако реши да има и друга дейност, да подпомага стандарти за добра журналистика, да имаме тези професионални стандарти сред нашите колеги. Благодаря. Сега искам да поканя доцент доктор Стела Ангова, ръководител на катедра медии и обществени комуникации в Университета за национално и световно стопанство. Нека и тя каже няколко думички. Но както виждате, най-голямата част от наградите и най-много награди ще има за студентите. Така сме решили. Нека да им помогнем. Благодаря много. Добър вечер и благодаря още веднъж за поканата. Днес става дума за качествена журналистика. И това, което си мисля днес е, че в последните години доста често чуваме, че журналистиката е абдикирала от своите задължения,
че журналистиката ми изпълнява своята обществена мисия, че качеството на журналистиката пада. Някой дори каза, журналистиката ще умре. Аз лично смятам, че такива слухове са силно преувеличени. Вярвам, че качествена журналистика ще има и смятам, че това е една от важните задачи на преподавателите по журналистика, на студентите по журналистика, на самите журналисти, на хората около нас. Виждам колко много нови инструменти имат журналистите вече, за да могат да изпълняват своите задачи. И вярвам, че тези инструменти могат да бъдат използвани наистина за една още по-високо качество на журналистика. Много се радвам, че днес толкова студенти по журналистика участват в този конкурс. Пожелавам им успех и с любопитство чакам да видя кои ще бъдат наградени. Благодаря ви. Сега наистина идва най-важната част на повода, за който сме се събрали, а именно награждаването. И първо ще обявим наградите в секцията, наречена студентска от нас. Интересът към конкурса ни беше много голям, трябва да го кажа. Ние наистина сме щастливи, че получихме толкова много прекрасни клипове. Гледали сме ги с интерес, коментирахме ги помежду си. И така, затова искам да благодаря на всички, които участваха, на всички, които казваха на колегите ни да участват. Благодарим. Наградите в тази студентска секция ще връчат дъщерята на Митко Цонев, Деси Цонева и професор Любомир Стойков, преподавател в факултета по журналистика и масова комуникация при университет Свети Климент Охридски в катедра медии и обществени комуникации в УНСС. Ще помоля професор Стойков да обяви наградите, да обяви имената и да ги връчи заедно с Деси. Благодаря. Добър вечер. Преди да обявим наградите на студентите по журналистика, бих искал да кажа, че